Здравейте, по-високи минимални пенсии още тази година. Минимална заплата от 650 след 4 години, средна работна заплата от 1500 лева за този период. Това обеща Бойко Борисов. Днес лидерът на ГЕРБ обяви, че преговорният процес за програмата на бъдещето коалиционно правителство с Обединените патриоти е завършил. Двете партии искат да управляват 4 години и обещават, че няма да променят данъците и ще намалят дефицита. 21 страници като една символика за това, че ние се обединяваме около общото си решение да организираме и да проведем управлението на страната до 2021 година. Условно може да приемете програмата като България 17-21. Тази програма беше изготвена в резултат на доста усилен и сериозен труд. В нея са заложени основните приоритети, които смятаме, че трябва да бъдат реализирани в този 4-годишен период на управление. И ние сме обединени твърдо около тази програма, която поемаме ангажимента да реализираме в рамките на това управление. Винаги съм считал демокрацията като нещо свято, а най-доброто, което измислила демокрацията, това са избори, в които народът си казва думата. Ние върнахме управлението с цел народа да може да се произнесе как и по какъв начин да бъде управляван. По този начин, на избори, демократични, признати от всички, за честни, бяхме подредени в парламент. Ние бяхме заявили, че нашите партньори при евентуално такова развитие на изборите ще бъдат Обединените патриоти и Реформаторския блок. Затова ни беше лесно да определиме с кой ще управляваме. Беше ни трудно и затова благодаря на всички, тъй като трябваше да се положат много компромиси. Ние отстъпвахме в пенсиите, те отстъпваха в други неща, но винаги сме се водили от принципа, който между другото и на нашата партия много ни хареса, на Обединените патриоти, България над всичко. Тъй като много анализатори се опитват сега да кажат дали ние отиваме на патриотите или те на нас, смея да кажа, че ако ние не бяхме направили тези компромиси, особено преди няколко дена, имаше изключително вододел на преговорите. БСП и Обединените патриоти не могат да направят дори с воля коалиции, да им стигнат за управление. Друг въпрос е, че и те поне пред мен заявиха, че това не стои като вариант. Ние с БСП не можем, с ДПС не можем, чисто математически, ако ние не се бяхме разбрали с тези хора, трябваше да отиваме на нови избори в следващите няколко месеца. Разбира се. Социалистическата партия твърдо реши обаче да остана опозиция в сегашния парламент, но реална ли ще бъде тази заявка? Лидерът на БСП София, Коян Паргов е в студиото. Добре дошли, господин Паргов. Добре заварили. Тъмън се заслушах в Бойко Борисов, който е бъдещия премиер на страната, който казва, ние не можем с БСП, БСП леко, не могат с нас. Леко ме приспа този тон. Изключително не така... Не, тон, който не сме виждали от страна на самия Борисов, но няма нищо учудващо в това, че ние оставаме твърда опозиция, предвид това, че ние на тези избори доказахме, че сме алтернативата с главно А. Доказахте. Какво доказахте? Я вижте какво става в Пловдив сега. Близо един, решението на Общинския съвет. Близо 1 милион гласа. Ама не сега пак. Които поискаха пак промяна. Ще отклоните въпроса. Видяхте ли? БСП и ГЕРБ гласуват заедно в Пловдив. Борисов казва, не можем с БСП. Вие казвате, не можем с ГЕРБ. И в Пловдив се разбирате за едни 25% от акциите на Панаира, които дотидат в господин Георги Гергов. Който е част от ръководството на партия. Ако видите в това Народно събрание да гласуваме за определени приоритети, това какво ще говори, че ние сме се гушнали, че ние сме заедно или че има определени неща, които ни обединяват. Сега,
чета по управленската програма. Или по-точно не е програма, те са приоритети. Вие говорите за планира и след малко ще говорим за приоритетите в програмата. Кажете сега, в социалните мрежи наистина тече бурна дискусия и всички ви обвиняват. Защо гласувате заедно с ГЕРБ и защо давате тези допълнителни 21% държавни на господин Гергов, който пък е част от ръководството на вашата партия? Не става ли въпрос за някакви задкулисни договорки тук? Нека прокуратурата или ако бъде сезирани и други органи, да проверят има ли нередности в чисто това решение на Общинския съвет. Нали? Фиксацията вашата върху ситуацията в Пловдивския панел, най-вече върху решението на Пловдивския Общински съвет, е, така малко изваждате от контекста, нали? Предвид това, което се случва в момента. Нали? Хем за една опозиция, пък за друго са управляващи. Опозиция не означава да си против всичко и на всяка цена, а да търсиш решение на въпроси, когато те съвпадат между две политически сили. Но дали те не са в интерес на определени бизнес кръгове, например? Не може да отречете, че сянката на бизнеса виси и над вашата партия, в частност на господин Гергов. Той често е обвиняван за това, че лансира едни или други политици в партията. И така, че има господин Гергов не лансира никакви политици в партията. Той е председател на Пловдивската структура. Аз съм председател на Софийската структура. Но вие бизнес разбира се, все още, за да ми зададете този въпрос, по-скоро тук трябва да стои лидерът на БСП, но аз мога да поема все пак тази тежест и отговорност да отговоря като лидер на БСП в София. И мога да кажа, че ако наистина има някакви съмнения по отношение на това, което се случва в Пловдив и на този консенсус, който вие в момента се опитвате да ми пробутате така, някакси елегантно на темата. Няколко пъти ми казахте, че ви пробутвам нещо. Нищо не ви пробутвам. Задавам ви въпроси, които интересуват 1 милион от вашите избиратели. Нали толкова бяха? Тоест, има ли нещо наредно в тази сделка? Не съм. Има ли нещо съмнително и трябва ли бизнесът да участва в политиката толкова пряко, като в конкретния случай, например? Това е въпрос. Ами, тук нататък можем да говорим и за собствеността на медиите. Можем, да. Включително и за собствеността на вашата телевизия. Редно ли? Редно, аз не знам каква е собствеността на вашата телевизия. Поинтересуйте се. А интересувала съм се. Нали? Защото все пак тук говорим за целия модел на управление на държавата. За нещо, за което... тук не говорим да кажем, че бизнес е нещо лошо, но тук говорим за това държавата и по-скоро представителите на различните институции да кажат докъде и как и по какъв начин. Очевидно, че в момента тези приоритети, които видяхме от политическа партия ГЕРБ, заедно с патриотите, много тежко, много трудно, безсънни нощи тук, борили се, България над всичко, да, разбира се. Ще видим един ГЕРБ в трета серия, трета версия, трето издание, нали, след Борисов 1, Борисов 2, сега Борисов 3, в който вече в конфигурация с патриотите ще се замаскира един стил на управление, който няма да се промени, защото вълкът кожата си мени, но нрава си не го мени. Видяхам го във второто издание, нали? Но продължавайки по същия начин зад паравана патриоти, зад претенцията за реформа. Хората гласуваха сега обаче по видим, този начин. Сега ще го видим зад претенцията за доходи, защото очевидно, че БСП успя да наложи, ако нещо се промени след тези избори, че БСП наложи дневния ред от тук нататък. Доходи и сигурност. Защото всички се надпреварваха в полето на социалните обещания. Какво успяхте? Кое от вашите обещания смятате, че ГЕРБ ще изпълни и вие ще го подкрепите? Прегледах бегло програмата. Прегледах бегло програмата. Ще подкрепите приоритети, да? Но да кажем, че важно. Дойде Борисов на власт, избрахме Борисов и се вдигнаха веднага цените. Цените на газа се повишиха с 30%, оттам цената на парното. Още не е дошъл на власт, това се повиши от служебния кабинет, нали така? А, от служебния кабинет. Е, така стана, да. КЕВР назначен от служебния кабинет ли? Казва, че умишлено са задържани тези цени в края на миналата година, за да може сега по време на служебния кабинет да бъде вдигнати. Така казват експерти тук в студиото. Аз добре, не а защо се вдигна цената на газа? Заради доброто управление на енергетиката? Заради балансираното управление? Заради мъдрите решения? Айде, ще ни стигна ли предаването да поговорим по тия въпроси? И какво се случва сега? Хубаво, ето, имаме Борисов 3 издания с патриотите, под мантрата на европейското председателство, което ние всички ще подкрепяме и ще търсим общите приоритети да се впишат на всички политически сили, включително и нашите, които вече заявихме. Но разбира се, само да предупредим, че да не се използва като дъвка европейското председателство, за да се лепят квалификации на една или друга политическа сила. И това
искам да го заявя още от сега, още в началото. Какво ви притеснява? Каква квалификация може да получи БСП? От гледна точка на това, че ще се опитам чисто пиарски да се създаде ситуация, в която подкрепиш Борисов, подкрепиш европейското, не подкрепиш Борисов си антиевропейското. По-скоро една опозиция, опозиция, когато е коректив, конструктивен коректив. Не заради самата опозиционност, а заради самата политика. Тук не говорим за лоши и добри, тук говорим за политика, която води след себе си до резултати, до съответните ефекти, до съответното решаване на проблеми и политика, която буксува на място и харчи едни пари, някъде отиват тези пари и накрая все същото, все същата ситуация. Опасенията ви свързани ли са с вчерашната ви декларация, която БСП София всъщност публикува за българската позиция, позицията на външното ни министерство за американските удари в Сирия? Веднага беше казано, че сте защитили проруска позиция. Това ли направи? Не, очевидно, че когато говорим за национални интереси, очевидно, че когато говорим за международна политика и за международно право, тук няма как да се слагаш или да се подлагаш на една и друга страна, участваща в международния процес, която има своята отчетливо участие. Било то на изток или на запад. Това важи и за Русия. Нали, казвам го съвсем принципно. Нали. Тук не говорим да се разделим на русофили и на русофоби пак. Не по презумпция. Даже задаването на такъв въпрос автоматично ви разделя, за което съжалявам, аз не искам да ви насочвам в това дали сте русофили и русофоби. Въпросът е, разделя и защо смятате, че българската позиция на външния министър Ради Найденов и на така хората около него е била погрешна? Защо? Обяснете го така, че да си помислим, че това не е проруска позиция, е пробългарска. Защото в тази позиция трябва да се спазват определени принципи, норми и правила. Истината е, че очевидно, че някой е подвел министър, поне така мисля, тъй като Ради Найденов е много опитен дипломат. Това е един от най-опитните дипломати. Все пак им беше натоварен с представителство на България в една от ключовите държави в Европейския съюз, в Германия. Нали? Но очевидно, че тази линия на yes-мените и на липсата на отстояване на свои виждания не е само проблем на министъра, след като това се случва за пореден път, а е проблем и на определена администрация и на кръг, който формира определени решения. Тъй като един министър повече от 3-4 страници на ден трудно може да прочете, предвид натоварената програма, е много важно коя е заобикаляща среда, кои са съветниците, кои са хората, които формират тези позиции. Между другото, като говорим за моделно управление на държавата, имаме предвид точно това. Проблема не е само в персонажа на един и друг министър, който ще видим от понеделник как се разиграва с размяната на постове. Това министерство за мен е, това за министерство за мен и така нататък, като баланс между коалиционните партньори. А проблемът е с това, че политиката се формира на ниво администрация. Това, което е пагубно за България, но стартира с модела на управление на ГЕРБ, е, че ГЕРБ направи администрацията функция на като партийна зависимост, което виждаме като проявление в един административен вод, който умело се използва. Второ, органите, представителните, ето давам пример с Столичния общински съвет, давам пример и с парламента, са функция на изпълнителната власт, а не изпълнителната власт да бъде функция на тези представителни органи, където става дебата, където се прави политиката. Това е различното в модела, за който ние говорихме. И оттам нататък, когато говорим за бизнеса, да се върнем на тази тема, бизнеса скача според тоягата, защото той е създаден да работи, да плаща заплати. Нали? Бизнесът е създаден да печели. Затова е създадена фирма, тя не е създадена да губи. Но разбира се, социалната същност на бизнеса е тема, като се повече навлиза в последните 10-15 години като социална политика, която особено големите компании, и зависи от държавата какви правила ще постави на бизнеса. Той може да работи при всякакви правила, защото неговата цел е да оцелее и да се развие. Тук съм съгласен с вас. Направихте много добър преход, между другото, между администрацията и властта от друга страна. Опитвате се да обясните, че администрацията очевидно е станала по-силна от отделната личност, по-силна от един министър, например. Не зависи ли това обаче от самия министър? Защото дали ще разпишеш някаква позиция, зависи от теб като личност, пример. А не от администрацията. Не ме интересуват народните представители чак толкова. Дори и самите министри. Ако имаме достъп до експертния кръг, който формира едни или други решения, ние можем да прокараме каквито си искаме решения, защото в бързината, в напрежението много малко се чете.
Не, това е недопустимо. За хора на високи длъжности ми да, недопустимо. Мислите, например, ли? В момента се опитват да обяснат, че голяма част от съветниците на президента Радев, например, го подвеждат. Вие смятате ли, че той толкова небрежно преглежда документите отгоре надолу и остава да бъде подведен? Един министър и един управленец има много малко време да чете. Той затова има хора, жалко, с които работи. Не жалко, просто времето е такова. Когато разписваш нещо, трябва да го четеш. Форуми, и да го разбираш. И съответно е въпрос на доверие на този, който му го поднася. Ще ви дам един пример. В Столична община, след скандала с продажбата на един имот, помните, в който подпис уж на Борисов беше фалшифициран, излезе. Всички го помня, да. Нали? Но едва ли беше фалшифициран. От тогава има една практика, в която Борисов тогава разписва, след като види подписа на Юлия Ненкова, бивши замкмет по юридическите въпроси, сегашен шеф на КЗК. Тоест, това е въпрос на доверие, стил, нали? Защото трудно можеш да прочетеш всичко и да провериш ти сам, след като в тебе е химикалката. Казвам го това, защото трябва да обърнем внимание на администрацията. И то не е за да я плашим, защото ще уволняваме, ще разчистваме, а от гледна точка на влиянието на външни сили върху тази администрация. Пак го казвам. Изключително големия проблем не е с имунитета на държавата, не е, че само една партия се опитала чрез една партия, една държава да влияе върху изборния процес и резултата от изборния процес. Не знам, изглежда доста несериозно. В крайна сметка всеки ръководител си избира администрацията. Той може да каже с кого работи и с кого не. А проблемът е и доколко тази администрация се влияе от едни или други бизнес интереси. Нали ръководителите си избират доколко администрацията? Доколко една администрация се влияе от едни или други бизнес интереси. Говоря за реални факти, за модел на управление на държавата. Говорим за сериозни неща. До толкова, доколкото всеки ръководител сам се избира тези хора около себе си, нали? В момента се вторачваме върху върха, върху главата, върху шапката, която има отношение към това, както поставя нещата. Но искам да ви кажа, че надолу, като тръгнем във всяка една структура, ще видим представителство на различни бизнес кръгови интереси. И все неща, които не са изцяло българска характеристика, на всякъде по света го има. Въпросът е доколко може да си избереш хората, на които вярваш. Въпросът е доколко и как да се поставят нещата да се работи, така че да се осигури максималното доверие във всяка институция. Как го виждате това като регулация, като закон, като какво, как го виждате? Очевидно, че конфликта на интереси не сработва напълно. Не е достатъчно за контрол. Явно не е достатъчно или недостатъчно. Надълбоко се влиза с проверки, защото с конфликта на интереси се проверяват само главата на една институция. Така. Нали? Проверяват се народни представители, проверяват се съветници, проверяват се кметове, замкметове, но трябва да стигнем и надолу, до самата администрация. Проверява ли се служител Хикс? Една секретарка, която поднася нещо за подпис. Вие знаете ли, че назад в годините, последните 25 години, точно този подход и модел понякога е следствие на него са възниквали големи скандали. Добре, много това, което предлагате, това, което предлагате вие, е да бъде проверявана и администрацията, която работи. Разбира се. Добре, разумно е като предложение. Ще направи нещо БСП в този парламент, така че да може това да се превърне в закон. Това, че сме опозиция, не означава, че няма да търсиме общите приоритети в Европейското председателство. Казахме за сигурност, външна политика, която касае тази декларация. Обещанието, което Борисов даде, че вече парламента няма да е функция на Министерски съвет, а по-скоро Министерски съвет ще е функция на парламента, искрено се надявам да си го спаси. Което означава, че Народното събрание ще стане поле за дебати и формиране на политики, които правителство ще изпълнява като санкция на парламента. И един консенсус. Какво по-хубаво от това правителството да отиде с възложен мандат в Европейския съюз, в Брюксел или в председателството с 1, 2, 3 приоритети, разбира се, съгласувани в рамките на държавите Австрия и Естония, като са председателски в рамките на този година. БСП разбрахме, че няма да бъде опозиция на ПУК. Не на ПУК, но дисциплинираща опозиция на тази, която ГЕРБ видяха в миналия парламент. Тази ще им е доста по-сериозна и ще трябва доста да внимават с нас. И няма да са много случаите като този в Пловдив, в който да гласувате по един и същи начин с вашия основен конкурент. Случите, благодаря ви. Всяка ситуация изисква отделен подход. Калоян Паргов на гости в студиото. За първи път обаче българската армия е в състояние само частично да изпълнява задълженията си за гарантиране на териториалната цялост и суверенитета на страната. Това обяви служебния министър на отбраната. По тази тема говорим след минута. Останете с нас.